Моето мнение за мача, просто знаехме днес какво ни очаква, бяхме подготвени така по доста добър начин. Момчетата изпълниха моите указания, знаехме какво ни очаква, че отбора на Спартак ще дойде, ще играе малко по-защитно, което нали, така разбираемо от тяхна страна. Изпълниха така до голяма степен изискванията, които имах моите футболисти и закономерно се поздравихме с победа, която за нас е от изключително голямо значение. Знаете, че всеки матч излизаме за победа и ние не делиме матчовете на първостепени, второстепени, просто за нас всеки матч е от изключително голямо значение. Това е компонент от футболната игра, на която аз лично изключително много отделям внимание и държа на това нещо, защото както виждате, че в съвременния футбол вече стават много важна част статичните изпълнения, така че наблягаме както на статичните положения, така и на някои други аспекти от играта. Просто опитваме се да работим и да се усъвършенстваме всяка една, всяка един аспект от играта. Това беше моето най-голямо нали, изискване към моите момчета. Да бъдат дисциплинирани, изключително дисциплинирани и да имаме търпение. Знаехме, че нали, ще се опитат отбора на Спартак да оплътнат тия пространства, да не ни остават пространства, което е разбираемо за нас. Бяхме търпеливи, бяхме дисциплинирани, след като вкарахме вече така желания първи гол, просто нещата се получиха по най-добрия начин за нас и това е основното, най-важното за мен е моите футболисти да излизат и да изпитват удоволствие, защото знаем, че футбол е създаден за това да радва хората, артистите, в случая футболисти, да изпитват удоволствие от това нещо. Аз съм изключително така радостен и щастлив от тия техни действия, просто направят и мене щастлив. Всичките са изключително класни футболисти. Много бързо свикнаха колектива в нашия клуб като цяло е на изключително добро ниво, така че за тях беше така адаптацията смея да твърда от това, което аз виждам. Но за много кратък период те станаха част от този голям клуб. Ами ще бъде с съвсем друго лице. Знаме, че Спартак Варна е така един корав съперник, един отбор, който е с традиции в българския футбол, особено на собствен терен. Играят агресивно, имат така да се каже своите силни страни, но аз мисля, че ще се подготвим пак по добър начин и ние нямаме друг избор, освен да преследваме трите точки.